В основата на интериорния дизайн стоят минимализмът и максимализмът. Тези противоположни подходи дават различна естетика и усещане за пространството, но съществуват и стилове, които ги комбинират. Минимализмът е стил, който се основава на принципа «по-малкото е повече». Той се фокусира върху чистите линии, отворените пространства и функционалността и създава спокойна и подредена среда, в която всяка вещ има роля. Ако искате да приложите минималистичен дизайн, ние от Mario Max ви препоръчваме да използвате мебели без излишни детайли и неутрална цветова палитра. Добър избор са светлите и естествени тонове, като бяло, бежово и сиво, както и пастелните нюанси, които дават усещане за хармония и спокойствие. За минимализма е важно всеки елемент да има конкретно предназначение и да не присъстват ненужни декорации. Цени се естествената светлина и свободното пространство, които напомнят за простор, спокойствие и лекота. Максимализмът е стил, при който се насърчава употребата на много и различни цветове, текстури и детайли във всеки аспект на интериорния дизайн. Този подход дава свобода за експериментиране, а целта му е постигането на интериор, пълен с характер и индивидуалност. Хората, които следват принципите на максимализма, търсят дръзки комбинации на цветове и шарки, изпълнени с ярки нюанси, контрасти и различни мотиви. При прилагането на максималистичен дизайн, ние от Mario Max препоръчваме смесването на различни текстури и материи, като кадифе, кожа, коприна и плетени тъкани. Всичко това може да се комбинира добре с разнообразни декорации и аксесуари. Максимализмът е фокусиран върху индивидуалността и му е присъщо всичко, което носи уникален привкус или разказва за някаква история. За постигането на този ефект, интериорът се декорира с изкуство, книги, растения и необикновени предмети. Така се подсказва някаква идея или същност, като е типично и комбинирането на мебели и аксесуари от различни епохи, култури и стилове. Ние от Mario Max вярваме, че интериорният дизайн е въпрос на личен вкус и трябва да постига желания ефект. Много хора смятат принципите на минимализма и максимализма за крайни, но намират удовлетворение в комбинирането на елементи от тези два стила. Съчетаването на различните подходи е довело до дизайнерски решения, които се фокусират именно върху това. Скандинавският стил залага на баланс между минималистична функционалност и уют, с меки цветове и естествени материали. Модерният еклектизъм се фокусира върху съчетаване на различни стилове, като избягва визуалното претоварване. Джапанди е стил, който съчетава японската естетика с скандинавската минималистична изчистеност и функционалност. Индустриалният подход е минималистичен по отношение на формите, но максималистичен в използването на сурови материали, като бетон, метал и дърво. Последвайте екипа на Mario Max в социалните мрежи за идеи, които подхождат на вашия вкус.